Пускам новия ми албум на семейството ми. Те са се подготвили с моят мърч. Вълнувате ли се да го чуя? Пускай! Лайв перформанс получавате, доволни ли сте? Добре, сега ще ги накарам да ги ранкнат. Кажи топ 3. Топ 3, Палачо, Все за теб и Камък, ножица, хартия. Пофи топ 3. Че ме потвършам на спот тук. Камък, ножица, хартия аз. Окей. Бразилия Окей. и закрива! Закрива! Топ 3. So, just because of the music, I don't understand Bulgarian. Zakriva, Okay. Sezateb, and the stone, paper, scissors. Stone, paper, scissors. It's called rock, you know? Even in English. Мамо, топ 3. Окей, любимата ми е Все за теб. Окей. Втората ми е Очна линия. Много ми харесва Очна линия. И на мен. Третата ми е Кая. Ако искате и вие да слушате албума ми, абсолютно всичките песни са вече в YouTube, в Spotify, на всичките платформи, така че заминавайте и напишете в коментарите кои са вашите топ 3.